Здравейте, съучастници! Следват 10 минути, които този път посвещаваме на смелите планове, които някои от нас успяха да реализират и влизат с тях смело в новата 2014-та. Вече чухте в нашето предаване за издателство само за поезия Да. И ние всички тук в студиото казваме Да на поезията, заедно с Силвия Чолева, Калоян Игнатовски и Иглика Василева. Здравей, Силвия, Силвия Чолева, познавате я и като автор, и като журналист, и като автор в следобеден бинар, не следобеден бинар, в бинар като цяло. На острова на Блажените се чувствахме много добре, заедно с литературата. И сега тук се срещаме конкретно да говорим за тези планове, които вие успяхте да реализирате, тези тримата, които изброих. Ти, Калоян Игнатовски и Иглика Василева. Ето и... Невероятно, но факт. Да. Да, даже се чудя как за тези това кратко време успяхме да издадем 4-те книги, които си бяхме планирали за годината. А всъщност се оказа, че в края на годината се събраха всички книги за издаване. Така се получи. Още сме младо издателство, нямаме така голям опит, но това... Все пак предстои да натрупаме. Има възможност явно да успеем да реализираме тази леко безумна идея. Да, да правим план. Издателство за поезия. Само за поезия. Нека да кажа, че то започна сега да функционира, след като една година ние много дълго кандидатствахме по проекти. За да може толкова бързо тези книги да се Да, влекат. Да. И тези две книги са на български автори, Марин Будаков и Иван Христов, които са финансирани от Министерство на културата. Там кандидатствахме за подпомагане. И други две книги, които са преводни. Това са Таралежово слънце на Ларс Обе Кристенсен в превод на Анюта Качева. Това е първата книга, която излезе от нашето издателство. И втората на Алеш Дебеляк, Край на носталгията с преводач Людмила Миндова. И двете книги са финансирани от съответни организации в страните, съответно Норвегия и Словения. Като начало ми се ще така да си поговорим за това, че много често се казва за поезията, че тя седи на върха на пирамидата на словото, че тя е, нали, най-ценната, най-важната, тази, която оцелява въпреки всичко. Но защо в крайна сметка тя е важна и ти поставяш този акцент върху нея, върху фокус, издателство само за поезия? Тъй като има според мен прекалено много издателства в България и това ме е и възпирало във времето да правя това, да направя издателство, това е едната причина да акцентирам върху поезията, за да бъде наистина да има фокус това издателство, да има смисъл, да има отличителен белег, а разбира се за поезия, защото аз самата пиша поезия и Калоян Игнатовски пише поезия, единствено Иглика Василева. Но тя превежда. Тя не превежда точно поезия, но е изкушена от поезията и решихме, че в крайна сметка трябва да има едно издателство, което да покаже, че поезията не е губеща кауза в днешно време. Според мен поезията наистина е на върха на тази така наречена пирамида на изкуствата и ще продължи да бъде там, въпреки че се предрича непрекъснато смъртта. Аз смятам, че това е върховният начин за изразяване.
Разбира се, тук музиканти или художници биха ме успорили, но... Какви са нейните плодове? Защото в крайна сметка живеем в такова време, пък и назад, ако се замислим, винаги искаме някаква резултатност, нещо, до което да доведе, хайде в случая, това изкуство. Значи аз не смятам, че поезията действа, тя наистина действа директно на читателя, но не действа така бързо в по-широк план. Разбира се, отдавна са отминали времената, в които поезията е действала, така да се каже, от авмона в кавички, от едно високо място. Тя е задавала тон на нацията и така е отговаряла на различни исторически моменти в развитието на специално на българската нация и не само. Но смятам, че днес поезията, въобще от началото на модерността, поезията е променила не само начина си на изразяване, а и достъпа до читателя, самите теми, с които се занимава. Нещо, заради което много хора от днешното бързо време, бързо ликвидно време, смятат, че затова тя е устаряла. Това не е така. Тя изглежда бавна, но за това е трайна. Да. И вие зададохте тон с тези четири книги, най-вече с авторите. Ти ги изброи Ларс Ove Christensen, Алеш Тебеляк, разбира се, и българските поети Иван Христов и Марин Будаков. Защо този избор? Защо избрахме тези книги? Да. Значи аз познавам Ларс Ove Christensen не само от неговите романи. Той беше преди няколко години в България да представя първия си роман, преведен на български полубрат. Тогава се запознах с него и някак си естествено дойде този избор, това да бъде нашата първа книга. Освен това, с преводачката Нюта Качева сме и приятелки, и много сме говорили за поезията на Ларс Собио и смятах, че това е Таралежово слънце, това е една от неговите стихосбирки, трябва да бъде нашата първа книга. Така че от самото създаване на издателството ние имахме тези намерения. Тази първа книга трябваше да бъде оформена съответно. Нека да кажа, че наш художник на издателството е Надежда Олег Ляхова. Разбира се, тук познавачите ще видят и друг почерк, почерка на Кирил Златков, в чието оформление излезе книгата на Марин Будаков. Северна тетрадка. Но като цяло тези два отпечатъка с надпис на български да на нашето издателство ще бъде знак на всяка книга. Това е знака, който така направи Надежда Олег Ляхова. Нека да кажа, че онези, които си спомнят списание Сезон за българска литература, той имаше един отпечатък отгоре. Но този път са... Да, сега са два. Тогава Даниела Олег Ляхова правеше нашето оформление. Списанието, което правихме с поета Иван Теофилов. Още да кажа, че когато първата книга излезе, предложение на Нюта Качева беше страхотната идея. Всяка книга да има речник отзад, речник на самия автор, разбира се, както на всички книги, имаме на гърба на книгата на четвърта корица текстове за автора и за книгата, но този речник според мен е уникален. Не съм виждала такива поетични книги. Това дава по-широка представа за автора. Мога да прочета нещо от Ларс Ove Christensen, но преди това да кажа, че всяка книга от чужд автор ще бъде придружена и с текст или на преводача, или на критик. Много кратък текст, не е литературно аналитичен, а по-скоро така емоционално
отнесен към самия автор. А особено ако е преводач. Аню Такачева в случая написа буквите помнят по-дълго от хората. В втората ни книга на чуждестранен автор Алеш Дебеляк, Георги Господинов написа текст, тъй като те се познават. Но сега искам понеже си говорим за прочета, речника. Да, да прочета. Речника има думи като поезия, хумор, любов, писател, морал. Ти кое избираш? Бог. Щастие избирам, защото много се колебах дали да включим щастието към тези думи, защото уж звучало абстрактно, пък ние всички се стремим към него. Ето какво казва Ларс Соби Кристенсен. Горещо приветствам идеята щастието да се включи към факторите, които определят националния брутен вътрешен продукт. Много ще се изненадате колко ще се променят крайните резултати за всички държави, когато това се случи. Това за 2014. Ларс Соби Кристенсен. Накрая на тези бързи 10 минути, когато си говорим за поезия, за поезия, която остава и ще остава. Искам да акцентирам едно нещо още във връзка с преводните книги. Ние винаги ще слагаме на корицата името на преводача. Да, обърнете внимание. Аз смятам, че преводача е, както каза на срещата на първия Софийски литературен фестивал Алеш Дебеляк, който беше в България, те са посланниците на словото, тъй че без тях не можем и нека да отдадем дължимото на преводачите и в случая Аню Такачева и Людмила Миндова. Но да не забравяме, че ние сме българско издателство, държим на българските автори и макар книгата на Иван Христов, както виждате в случая да е двоезична, тя е преведена от Анджела Родел, американски поеми, книгата на Марин Будаков пък е в един особен проект, заедно с Кирил Златков. Надявам се скоро тя да има премиера и тогава да видите и наистина картините, които е нарисувал. Работата между поет и художник. Стиховете Кирил Добре, Златков. Силвия, като поет, писател, журналист на културни теми, човек, който се занимава и вътре, и извън с всичките неща, които засягат литературата. Какво пожелаваш на поезията в България? По добрите примери, за които... Повече читатели. Повече Добре. Читатели. Оставаме с книгите и разбира се, утре още 10 минути, дали ще става въпрос за поезия или за визуално изкуство, какво ще изберем този път да посветим на тези 10 минути на срещата с вас, разберете утре на binar.bg. От мен, Бела, от Йосиф и от Азат. До нови срещи!